това нещо се намира в град Смядово. Вижте какво прави Спартак, питбула. Дай, Боби! Какво прави? Натоварен с 200 тона трева. Дърпа цялата каруца, те само държат. Какво прави мощно? Сега и дрифтове ще правят, вижте сега. Правете един дрифтове. Какво ще правят сега? Правете един дрифтове. Правете един дрифтове. Каруцата може и дрифтове да прави. Вау! Дай! Дай! Кучето дърпа цяла каруца с 200 тона трева. Вижте ломоцуната, вижте какво прави. Дай! Дай, Спартак! Вижте, ако не вярвате, не дръжаме. Те само държат, той бута. Дай, Спартак! Вижте, дете има горе на вижте да какво става. Дай, Спартак! Ще обърне цялата каруца, това е невъзможно. Вижте на какво става. Дай, Спартак! Дай! Дай! За какво става въпрос? Здрасти! Детето има дете в каруцата. Вижте сега какво прави BMW 380. Качих се да ме вози BMW-то. Леко дупки има, ей! Какво прави палареца? Палареца къса от всякъде. Майка ти има! Охо, яла штър! Дай, Спартак! Палареца къса от всякъде, дупки ни вала. Вижте какво прави палареца. Много мощно, 380 коня. 1,9 дизел. 5 на 100 гори направо къса от всякъде. Яде 3 кг хрен вирши, 100 км ги минава. Без почивка. Сега се дъха, 2,5 става, виж какво прави кучето. Дай! Палареца къса. BMW 1,9 дизел. Сега тук излизаме на асфалта. Значи, така. Дайте мощно, кучета, няма кола, мощно дайте газ. Чакай. Дизел. Как е? 1,9 дизел. Дай! Тръгна. Айде, Боби, тук. Кучето дърпа 1,9. Ще стои. Така де. Дай! За какво става просто? Да дружам. BMW 328 коня, какви джанти има? 25 100 джанти има къса от всякъде, никой няма такова нещо.